Здравейте хора, съм Печо нов и днес ще играем GTA 5 онлайн. Ето, с коя кола да сме ние. Ами... Зенторно. Аре бе, Зенторно. Дава. Валю боксма. Добре. И... да. Рейд. И това е рейд. Само аз и това пешки сме. Да. Добре, пред него съм. What? Всяко амбосне. Той да не са... Не. Къде? Това ще дава ли... Фак? What? What? Какво стана? В смисъл това... What? Аз съм първи, добре. Явно и той се е объркал този пич. Добре, за малко ще правим кличката. Има нужда. What? Откъде взел оръжие? What? Стига, брат, аз... то аз съм имала. Всичко спокон гумата. Ей. Арде, защо не успя да го спокон гумата? Мисля, че... What? Защо не ме вдигна? Fuck you. What? Стига бе, брат. Паси тъпото. Сега ще завърша втори. Последен с други думи. Паси тъпото. Пати. Сега с какво направя? Не мога го настигна вече. Гати тъпото. Най-тъпото рейс. След малко ще има още един. За къде това ще върна? Той завърши, бе. Стига, брат. Чакай. Имаме време. Не, бе, брат. Така. Така завършим, бати. Второ място RPG 12. Много малко пари. Добре, сега отиваме на следващото състезание. Добре, хора, пак ще сме само двамата. И май пак ще сме на същото състезание. Реванш. Бял. Рейс. Ще го блъскам. Аре ме, монстър. Добре, бе, аре, бе.
И ако пак завърша втори, аз повече такова състезание няма да играя. Ще си играя някакво друго. Значи обиколките тук ще са 2. Аре де! Пак ме надпреваре! Пати тъпо този човек! Стига бе! Дай сега! Това само ме бави! Пати за какво са го сложили бе? Къде? Знам, че така бави! Пати тъпото! Сега ме би то! Би. Пати тъпото. Пати тъпото, аз повече няма да играя този тъп рейс. Сега съм с пълна скорост. Какво ще да става? Бе, аз колкото и да съм... Колкото и бързо да кара, не мога го настигна. Аре бе, блъсни се някъде бе. Все много малко пари ще ми даде. Вече на 2 обиколки поне. Оставяме това без думи. Какво добро мога да кажа? Нищо. Искам да умре. Не! Фака ю! Фака ю! Аз повече рейс. Такъв рейс. Само с 2 човека. Няма да играя. Бати тъпото. Бати тъпото. Никакъв шанс вече. Свърши. Всъщност, май го настигнах малко, но вече е твърде късно. Дай. Аре, моля те, моля те, моля те! Не! Не! Как бе? Толкова близо! Фак! Не е истина! Как толкова се борех за нищо? Пати тъпото! Пати тъпото! Не ми хареса! Може да играем още един рейс. Така хора, това е състезание с мотори, аз съм готов. Continue. Няма да залагам нищо, но тук трябва да се оправя това. Няма да е блокис, джеркс, смок. Аре, смок ще ме кефи. Ще го бия. Пак тръгнаме, добре. Да, задна. Добре. Аз ще му видя сметката след малко.
Леле. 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 Добре, ако пак завърша втори, ще поудя. Аре, то няма ли да се блъсне? Какъв е то неговия късмет? Моя е и неговия. Добре, как ги взема пак удар този захват? Аре, брат, чао. Харесва ми е така само да HP. What? Но аз със сигурност съм с по-добрия мотор. Охо, тук го минах. What? Той се блъсна идеално. Добре. Дай. Добре, тук не успях да отида по рампата, съжалявам. Но аз съм първи, мога да го бия. Това е шанс. Мисля, че състезанието е точно една обиколка. Уоу. Его и финиш, аз печеля. Не! Как? Как? Не! Не може! Бързо, бързо! Фак! Не! Не, истина! Дай, моля те, блъсни се, брат! Не! Не! Не, истина! Не! Това беше наистина отвратително. Това ще бъде всичко за това видео, на мен не ми хареса изобщо. Ако ви е харесало, дайте палец нагоре, ако не ви е харесало, дайте палец надолу и се абонирайте за канала.